те ще си го прочитат после. Ама ти ще ми кажеш, аз откъде го Ами, миналия път, само да припомня, разгледахме темата за Божия закон, 10 Божии заповеди. И поговорихме така по същество за важността на закона и колко голямо благословение е човек да спазва Божите заповеди. Това е за негово добро. И като умишлено пропуснем да разгледаме четвърта заповед. Днес темата ни е точно свързана с тази четвърта заповед и озаглавена създадени за нещо по-добро. Тоест, библейският почивен ден. Кой ще си припомни тази вечер и ще аргументираме защо. Защо този ден е точно почивния. Сега в начало ще разкажа една интересна история. Виждате тук на екрана за един британски биолог на име Томас Хъксли. Не знам дали сте чули за него. Познато им изглежда. Той пристигнал със закъснение в един град, където трябва да изнесе лекция. И Хъксли се качил на едно такси, така да се каже, в кавички. Това е било файтон. Файтон, нали, теглен от кон и извикал на шофьора само две думи. Максимална скорост. Таксиметровият шофьор послушно ударил с камшика, файтона потеглил с бясна скорост и разтрепераният учен се отпуснал на секунда на своята седалка и след това рязко се надигнал и извикал на шофьора: "Чакайте, знаете ли къде искам да отида?" И шофьорът му отговорил: "Не е ваша чест, но карам толкова бързо, колкото мога." Така, защо ви разказвам тази кратка, така малко комична история? Ами в наши дни много хора са като този ученик, като таксиметровия шофьор. Той е шофьора на файтона. Много хора постоянно бързат. Факт е обаче, че много от тях не знаят къде отиват. Не знаят на къде е насочен животът им. Всъщност те нямат цел и смисъл. И тъкмо поради тази причина Бог отправя в своя последен призив в книгата Откровение, глава 14 стих 7, апостол Йоан казва следното: "Бойте се от Бога и му въздайте слава, защото настана часът, когато Той ще съди. И се поклонете на този, който е направил небето и земята, морето и водните извори." И тук възниква един въпрос сега, след този призив. Това е така наречената първа ангелска вест, една от последните три предупредителни вести на Бог към нашия свят. Малко преди пришествието. Ние с вас се разглеждахме, ако не лъжа паметта. Тук възниква въпроса на кого се поканят днес хората. Тук се казва: поклонете се на този, който е направил небето, земята, морето и водните извори, т.е. на Създателя. Този, който ни е създал нашата планета. Някои биха казали: почакайте, нима Библията ни разкрива Божия характер като един безкористен, изпълнен с любов Създател. Няма ли изискването за поклонение да бъде признак за егоцентричност и жажда за власт? Както беше казал, нали, преди много време в небето Луцифер. Тая тема също беше разгледана. Той обвиняваше Бога, че е един жесток владетел, който иска да му се покланят, да го служат и така нататък. Наистина Бог е достоен за поклонение, именно заради своя характер на една безкорисна любов. Богът Създател не е сметнал, че е под неговото достоинство да стане едно с творението и се е превърнал човек като нас. Той оставил своята слава в небето и слязал тук. В лицето на Исус Христос той умира на кръста. Ние това също го разгледахме. И с цел да може да бъде един съвършен застъпник за нас, заместител, умирайки вместо нас на Голготския кръст. И скоро, нали, отмина празника Възкресение Христово, но ако не беше Голготския кръст, няма да има Възкресение Христово. Те са много свързани двете събития, които ние отбелязахме. И апостол Павел пише в своето послание към Филипяните, 2 глава, стих 9. "Затова и Бог го превъзвеси и му подари името, което е над всяко друго име. Така че в името на Исус да се поклони всяко коляно от небесните и земните и подземните същества."
и всеки език да изповяда, че Исус Христос е Господ за слава на Бога Отца. И така, има и друга причина, поради която Библията призвава да се покланяме на Твореца. И тя е, че поклонението пред нашия Създател е в наш собствен интерес. Това е добро, полезно за нас. Защото подобно на този известен учен, който не знаем на къде отива, не иска бързо да стигне до там, мнозина в този свят наистина не знаят къде отиват. Както казахме, те нямат посока в живота си, а това поклонение пред Създателя ни напомня как сме се появили, защо сме тук. Той ни казва всъщност кои сме ние. Когато Бог казва, апелира към нас да му се покланяме и да отделим един ден за поклонение пред Него, всичко това ни казва и ни дава усещане за това, кои сме и на къде отиваме. Знаем ли, че този Бог на любовта е смятал това за толкова важно, че ни оставя един паметник на своето сътворение. Обикновено, когато човек си отива от този свят, преди това казва да му направят паметник. И това говорим за известните личности. Имал един библейски герой в Стария Завет на име Весалом, може би сте чували за него, който се е направил паметник, докато е жив. Така правиха, няма да казвам, някакви личности от минало, близкото минало, правиха се паметници, докато още не си бяха отишли. Но тук Бог ни е дал нещо, което всяка седмица ни напомня, че Той е този, който ни е създал. И ако днес всеки човек отделяше един ден, почивния ден, който Бог е казал в Библията да почитаме, нямаше да има днеска въпроси като еволюция или сътворение. Нямаше да се говори по научно-популярните програми, че ние сме произлезли от космическия взрив, от маймуните, така нататък и така нататък. Тема, която така дълбоко позната. Днес, за съжаление, светът до голяма степен е забравил своя Създател. Божията вест за края на времето и за целия свят, която е представена в Откровение 14 глава, е едно напомнение към всеки човек. С една дума Бог каза, помнете, че аз съм вашият Създател. И с това започва заповедта му, след малко ще я припомним. Но преди това да се припомни историята за сътворението. Псалом 33, 8 стих четем. Нека се боят Господа цялата земя. Нека благоговеят с боязън пред Него всички жители на Вселената. Защото Той каза и стана. Той заповяда и се затвърди. Псалом 33, 8 и 9 стих. Всъщност не може да разберем напълно как Бог е способен да приведе нещата в съществуване само чрез изречение на думи. Той каза и стана. Това е, ние не можем да направим това нещо. Неговото слово обаче е могъщо. Това е една научна тайна и няма как да я разкрием, да я разберем ние за себе си. Но наистина за 6 буквални 24 часови дни Творецът е създал един красив свят, който е опичен с цветя, храсти, дървета, потоци, хълмове и така нататък. И в Битие 1 глава 27 стих четем венецът на Божието творение, короната на творението му. Коя е тя? Може би се досетите сега, като прочетете стиха. И Бог създаде човека по своя образ, по Божия образ го създаде. Мъж и жена ги създаде. Вижте каква невероятна привилегия да бъдем създадени от нашия Бог по неговия образ, по образа на Създателя. И аз се гордея и се радвам, че съм произлязал от нашия Творец, от нашия Господ Бог. И на 7-я ден четем, Битие 2 глава, 2 стих, след като Бог завърши делата, които беше създал, т.е. след като приключил цялото творение на нашата земя и човека това число, на 7-я ден се почина от всички дела, които беше извършил. И Бог благослови 7-я ден и го освети, защото в него се почина от всичките си дела, от всичко, което беше създал и сътворил. Много хора се задават въпрос, защо Бог се почива, нима е уморен. Не, разбира се, той не е човек. Преди малко си говорихме как се уморяваме. И то не само един от нас, но всички ние се уморяваме вече на нашите години, когато сме работили през деня нещо. Или най-малкото сме се така разхождали и спортували поне 1-2 часа. Със сигурност доста се уморяваме. Бог не се е уморил, но Той ни е дал пример. Да си почиваме в почивния ден, който Той е определил. И сега какво означава
този глагол осветил. Какво означава, че Бог е осветил седмия ден от седмицата? Това означава, че Той го отделил настрани за свята употреба. Един свят ден да бъде отделен за свята употреба. Той е за общуване с Него. Изцяло посветен на Него да бъде този ден. Специален ден. Много по-различен от останалите дни, в които човек да се труди и да прави каквото прецени на практика. Някои хора си чуят, задават въпрос. Бог наистина ли се интересува от това, кой ден се възпоменава като Негов ден? Не е ли един ден толкова добър, колкото и друг? И подобно на това, някои хора възкликват, аз всеки ден го посвещавам на Бога. Аз на Бога ще му служа всеки ден, но това не е така според Свещеното писание. Тази следваща илюстрация може би ще ни помогне да разберем добре тези важни въпроси. Сега си представим, че по време на една сватба, една от жените там, които присъстват, се отделя или освещава за един мъж. Тя е избрана само за него. Думата освещава означава, буквално така погледнато, осветен за свята употреба. Тоест тази жена е отделена, осветена за този мъж специално. Да предположим сега, че това е вашият сватбен ден. Вие сте много развълнувани. От известно време сте очаквали този ден с голямо нетърпение. И да предположим, че бъдещият ви брачен партньор, в случая бъдеща ви съпруга, има 6 сестри. По време на сватбата една жена се съединява с един мъж, тя се отделя. Тя вече не е една от 7-те. Тя е по-различна вече от своите сестри, защото ще се омъжи за определения мъж, за младоженец. Тя е осветената, посветена на съпруга си във брак. Сега, какво ще стане, да си представим, ако след брака една от сестрите на булката каже, виж сега, няма значение, всички ние сме сестри. Всяка една от нас е толкова добра, колкото и следващата. Просто ще се размени местата за медения месец. Аз ще взема място на сестра ми за медния месец, после друга моя сестра ще изкара известно време с него и така ще изредим и всичките 7 сестри, да изкараме по малко време с него. Може да приемем това за нормално. Особено днес, когато се коментират много от тези и подобни въпроси по медиите. Със сигурност има значение. Ако някой запита има ли значение, със сигурност има значение. Като съпруг, бихме казали, моята булка е избрана, осветена, отделена и посветена на мен. Да, аз лично не бих се съгласил това нещо да се случва. И моята съпруга също, предполагам, че и вие също така. И затова може да обобщим сега и ще преминем по-нататък. Бог взема един ден от 24 часа, това е 7-я ден, и го посвещава за себе си. Т.е. да му се покланяме ние на Него. Събота затова е благословен от Бога ден, осветен от Него. Само Святия Бог може да направи един ден свят. И Той го дава това като заповед. Не, че всеки ден не е подходящ за поклонение пред Бога, изучаване на Свещеното писание, за молитва. Напротив, добре е да го правим това всеки ден. Но целият ден, който Бог е осветил, Той очаква да бъде отделен за Него. За общуване с Него, за размисъл и за да оставим на страна останалите земните грижи и занимания. И така, Бог е дал събота за полноче, Бог е Творецът и ни е създал със специална една вечна цел, може да кажем. Да общуваме с Него, да имаме вечен живот също така и да разговаряме и там във вечността с Него. След малко ще прочетем и по този въпрос нещо. Обаче с увеличаването на греха, след Адам и Ева, когато казахме, че грехът вече по наследство се предава на човека и ние генетично вече сме грешници, нашата природа става покварена, т.е. грешна, хората по земята забравят за този ден. Забравят за това и оттам нататък забравят кой е Създателя. И започват разни теории. Казахме, някои от тях са космическия взрив, еволюционната теория. Аз като бях невярващ, като бях младеж, вярвах. Знаете какво вярвах аз? Ще ви споделя в една скобичка, малко ще отворя. Аз вярвах, че ние се плод на космически експеримент. Че тук на Земята са дошли преди много хилядолетия са дошли извънземни същества и са направили експеримент. Ще може ето тази човешка раса да просъществува. И това го вярвах, наистина. Бях чел така една-две книги по въпроса, но след време се оказа, че това е една илюзия, една химера. И аз повярвах като започна да чета Библията, да слушам Божието Слово, повярвах вече, че ние сме създадени от Бога Творец.
И така, тук виждате една илюстрация на идолопоклонството. По времето на Моисей това е било честа практика. Тоест няколко хиляди години преди Христа. Виждаме как те се покланят на идоли и принасят жертва на тези богове, дори своите собствени деца, за съжаление. И така Бог по чудесен начин ги избавя от враговете им и ги превежда през пустинята по пътя към обещаната земя или обетованата земя. И по пътя той започва да я напомня нещо много, много важно. Това, което казахме преди малко. Какво е то? Започва да напомня за почивния ден. Изход 16 глава 4 стих четем. Ето, ще ви изпратя хляб от небето, когато вече започва да приключва храната на израелтяните. И ще излиза народът всеки ден да събира колкото им трябва за деня, за да ги изпитам, ще ходят ли по закона ми или не. А на шестия ден нека сготвят внесеното, което ще бъде 2 пъти колкото събират всеки ден. И така Бог започва да им пуска от небето манна, наречен от някой тълковател на Библията ангелски хляб. Манната падала през нощта, когато се е спускала росата, и на сутринта, когато росата се изпарява, манната покрива земята около техните станове. Хората излизат и я събират в ранните часове и до обяд, ако е станало манна, тя просто изчезва. Тя се изпарява някак като утринната роса. Много интересно да може да присъстваме там от това събитие, но сега може само да си го представим. И в Изход 16 глава 23 стих следва един много интересен текст. А той им каза, т.е. Моисей, техният водач, им каза, това е както каза Господ. Утре е събота, свята почивка на Господа. Опечете колкото искате да опечете и сварете колкото искате да сварите. И сложете на страна каквото остане за утре. На сутринта в селото се случва удивително чудо. Няма манна. Друго чудо става предния ден. В петък, предния ден Бог им дава двойно повече. И третото чудо, кое е, че на следващия ден събота манната не червясва. Ако другите дни, следващия ден остане манна, все пак хората повече се берат обикновеното и остане излишък, тя червясва, разварява се. А в събота не. Значи поне 3 чудеса Бог прави с тази манна, за да покаже на своя народ и ние като последователи на Господа и на Божието Слово, че съботата е неговият ден за почивка. Тоест денят, в който ние да се покланим на Бога. Тогава Моисей им каза, и аз ще това днес, защото днес е събота на Господа. Днес няма да го намерите на полето. 6 дни ще го намирате, но 7 ден е събота, тогава няма да го има. И почти всичките хора изпълнили Божията заповед, но не всички. Някои от тях отишли в селото да намерят, да събират манна. И тогава Бог, разбира се, знае всичко, той е всевиждащ, се знае всемогъщ, той му задава един въпрос. Изход 16:28. Тогава Господ пита Моисей, до кога ще отказвате да пазите заповедите ми и законите ми? Един много важен въпрос, апел, който Бог прави към тях. Вижте, понеже Господ ви даде съботата, затова на 6-я ден ви даде хляб за 2 дни. Останете по местата си, на 7-я ден никой да не излиза от мястото си. И така, на 7-я ден народът си отпочиваше. Значи Бог имал велики планове за своя народ, за Израел, точно както има велики планове за своя народ днес. Но днес Божий народ е всеки, който вярва в Създателя и Спасителя Исус Христос. Нека да чуем сега мечтите на Бог за народа му, които той споделя с тях на планината Синай, където там е дал закона. Миналия път говорихме за това. Точно преди да им даде обаче този закон. Ето какво им казва той. Изход 19:5. И така, сега ако наистина слушате гласа ми и пазите завета ми, то повече от всички племена вие ще бъдете мое собствено притежание, защото мой е целият свят. И вие ще ми бъдете царство, от свещеници и свят народ. Те са думите, които трябва да кажеш на израелтяните. Вижте как се обръща той към тях, как ги нарича. Царство от свещеници и свят народ. Свят ден, отделен за поклонение, и хора, които го спазват, свят народ. Тоест негови верни хора, които обичат Бога, почитат го и му се покланят.
какво е милостиво предложение всъщност е направил полза за народа си. И наистина, ако те са спазвали винаги неговите закони и заповеди, всички закони говоря, те са ще да бъдат специален народ и свята нация според неговите обещания, които няма да четем сега в книгата Второзаконие. Но това е също това, което прочетох, мисля, че е достатъчно. Само че, съжаление, те не го спазват, не спазват. Винаги постоянно са нарушавали неговия закон, покланяли се на идоли, в крайна сметка те са отхвърлени. И сега преминаваме към същността, бих казал, сърцевината, ядката на нашата лекция тази вечер. Четем четвърта заповед, така както Бог е дал, както е изговорил, както е написал на двете каменни плочи и после както Моисей е написал. Нали, помните, че Моисей в своя свещен гняв, като вижда телето, златното теле, което са направили израелтяните, от ревност към Бога взема двете каменни плочи и ги струшава. Бог не го обвинява за това, не го държи отговорно, защото той вижда, че го е направил свещен гняв. От ревност за Бога, че са нарушили святия му закон и казва: този път сега ти ще напишеш закона на две каменни плочи и ще го занесеш отново. Та ето, четем сега Изход 20 глава 8 стих надолу. Четвърта заповед, която миналия път така умишлено не разгледахме. Помни съботния ден, за да го освещаваш. 6 дни да работиш и да вършиш всичките си дела. А на седмия ден, който е събота на Господа твоя Бог, да не вършиш никаква работа. Нито ти, нито синът ти, нито дъщеря ти, нито слугата ти, нито слугинята ти, нито добитъкът ти, нито чужденецът, който е в дома ти. Това всъщност е заповедта и сега основанието, така краткото обяснение, което сам Бог дава. Защото в 6 дни Господ направи небето и земята, морето и всичко, което е в тях. А на седмия ден си почина, затова Господ благослови съботния ден и го освети. И така, точно в сърцето на закона стои тази заповед, четвъртата. Това е едно напомняне за паметник на сътворението, съботния ден. Тя наистина е като паметник на нашето сътворение. Това напомняне е там, защото има толкова много благословения, които могат да бъдат спечелени от възпоменаването на Бог и Неговото творческо дело. Например, в Исаия 58 глава 13 стих четем какви ще бъдат резултатите от това, че някой пази този свят съботен ден, тази заповед. Вижте колко много благословения има, колко чудесни резултати ще има, когато хората пазят съботата. Ако отдръпнеш кръка си в събота, за да не върши своята воля святия им ден и наречеш събота на слава, свята на Господа, ден за почитане, и го почиташ, като не следваш в нея своите си пътища и не търсиш своето си удоволствие и не говориш своите си думи, тогава ще се наслаждаваш в Господа. Тогава се наслаждаваш в Господа. Аз не прочетох, нали, целият текст. Той обещаваше да даде благословенията, които е дал на Яков, т.е. бащата на Израил. И Бог обещава също така и духовни и материални благословения всъщност в този текст. Се казва за този, който му е верен в пазенето на съботния ден. Тези невероятни ползи не трябваше да останат само за Израил, за Божия народ, а за всеки един човек. Ето какво четем в Исаия 56 глава. Всеки от тях, който пази съботата, да не я оскверни и държи завета ми, и тях ще доведа в святия си хълм и ще ги зарадвам в мой молитвен дом. Защото домът ми ще се нарече молитвен дом на всички племена или на всички народи, нали, в по-съвременните преводи. Значи Бог не ограничава тези многобройни благословения само до един народ. Той иска всеки, който го почита и го следва и му е верен, да изпита тези благословения. Не случайно той казва в посетие: вижте, че Господ е благ. Всъщност събота е съществувала още от сътворението, както казахме. Много преди появата на еврейския народ. И днеска много хора ще чуете и казват: ама тя събота не е само за евреите, не е само за Израел. Исус ясно заявява, че събота е за цялото човечество. И той казва това в този стих Марко, Евангелието на Марко, 2 глава 27. Събота е направена за човека, а не човекът за съботата. Тук Исус Христос ни казва: събота е направена за Израел. Или събота е направена за Адам и за жена му Ева. Няма такова нещо. Тя е направена за човека. Не само и за Адам, да. Първо той
от човеците и жена му Ева са знаели за събота, знаели са за Божия закон. Но техните потомци също. Когато Исус казва човек, разбира се, че има предвид, нали, цялата човешка раса. Не само, нали, двама души или една нация. Седмият ден е събота на Господа, твоя Бог. Пак да припомня от книгата Изход 20 глава. Тя принадлежи на Бога и е Негов дар за цялото човечество. Тя е дар за нас, лично и за нас. Това е Божия ден. И още нещо. Исус също така каза, че е господар на съботата, прочетваме преди малко. Защото почивайки си на седмия ден, той създава тогава. Тук виждаме една така илюстрация, картина на апостол Йоан. Разбира се, това не е снимка, това е картина. Може би той е приличал така нарисуван човек. Тук е прилича на апостол Йоан, както и да е. Той нарича събота Господния ден в Откровение 1 глава стих 10. Господния ден. Какъв невероятен Бог имаме. Той знае нашите нужди, той е направил специален ден, който нарича свой и ни го подарява като напомняне кой е той, кои сме ние, но и за това, че ние се нуждаем от него. Сега ще малко ще видим защо се нуждаем ние от него, от този ден. Още един текст тук, Езекил 20 глава 20 стих, лесно се помни. Освещавайте още и съботите ми и нека бъда знак между мен и вас. Значи събот виждаме, че е знак между Бога Създател и Неговия верен народ. Тя е знак пред другите хора. За да познаете, че аз, Господ, съм ваш Бог. И в същата глава 12 четем: дадох им съботите си да бъдат знак между мен и тях, за да познае, че аз, Господ, ги освещавам. Значи виж сега колко простичък и възможно да направим. Човек, който пази святия ден, осветен от Бога, за свята употреба, него Господ го освещава. Какво вечно благословение е събота? И в Исаия 66 глава четем: защото както новото небе и новата земя, които аз ще направя, ще пребъдат пред мене, казва Господ, така ще пребъде родът ви и името ви. И от новолуние до новолуние, и от събота до събота ще идва всяка твар да се покланя пред мене, казва Господ. Ние вече разгледахме темата за новото небе и новата земя, през затворената земя, след 1000 годишният период милениума. И тук сега прочитаме какво ще правим там, когато дойде това време. В съботния ден ще има едно огромно богослужение, което всеки изкупен човек се покланя пред Бога. И не само той, ангелите и непадни същества от другите планети. Всички ще идват пред Божия престол да му се покланят. Значи събота ще продължава да се празнува през цялата вечност този ден. Това ще бъде най-големият празник. Той сега би трябвало да бъде такъв, но за съжаление большинството от човешката общност не го зачита, за съжаление, този ден. Може би, стигаме сега до текста, който ни казва къде Исус ни доказва, че трябва да се спазва събота на практика. И това е Лука 4 глава стих 16. Този текст е много силен аргумент за тези хора, които не приемат кой е почивният ден според Библията. Но приемат Исус Христос и те са християни. Какво пише тук? И дойде в Назарет, където беше отгледан и по обичая си, нека запомня този израз, влезе в синагогата в събота и се изправи да чете. По обичай, значи по навик. Това е било навик за Исус, който от дете още, разбира се, като човешки син, той е пазил съботата, но ни показал с добрия си пример и с живота си, че в събота нашето място е в молитвения дом, да се поклоним на Бога, да изучаваме Неговото Слово. Той се изправил дори да чете от свещеното писание, да го обяснява. И ако съботният ден е бил променен или забравен между времето на Адам и Моисей, Бог решава да ги коригира, примерно. Решава да коригира този пропуск, когато дава манната в пустинята и 10 заповеди на Синай. Ако Елит е бил сгубен между Моисей и Христос, т.е. по-късните хилядолетия, пак със сигурност ще да поправя на неговото спазване. Даже ако денят е бил променен по времето на апостолите и първите ученици на Исус, и тогава със сигурност ще да се напише това.
Но няма ред писан за промяна в деня за почивка, за друг ден за почивка. Няма написан ред в Свещеното писание за това. Въпросът за това кой ден е съботата никога не е възниквал по време на земния живот на Спасителя. Той казва, Матей 12 глава, 12 стих, затова е позволено да се прави добро в съботен ден. И тук вече той показва на юдейските водачи, на народа и на учениците си, че събота трябва да се спазва по правилния начин, както сам Бог е постановил. Тъй като юдейските водачи били изопачили, събота ще спазват на много правила. Чували сте колко правила човешки са измислили те, за да се спазва събота според тях, по правилния начин. Над 600 правила са измислили за забрани по-скоро, за да не се спазва съботния ден. Те са имали много абсурдни забрани. Забранено се пали огън в събота, тук ги няма в презентацията. Забранено се втига колко си товар да се пренася, да не се носи дори малък товар в отрехите. И най-интересно, знаете ли кое е било? Те спорили дори по въпроса за раждането. И някакви спорили помежду си от водачите по времето на Исус, дали родилка е позволено да роди в събота. Ами когато бебето трябва да се роди в събота и излиза от майката в събота, от утробата, тя как може да го задържи? Това е невъзможно. И те накрая някой започне да казва така по-либерално, позволено да роди в събота родилката, обаче забранено да се реже процент, т.е. плътната връв. Представете за къде са стигнали в техния фанатизъм. Затова Исус отиде там да ги поправя, разговаряше с тях, цел да ги поправя, че е правилно, не е грешно да се прави добро в събота, да помогнеш някой болен човек. Те дори не са вадили, даваш се човек от кладенец. Падне някой в кладенец или в река, или в езеро, било забранено да го варя, да не се оскверня, че вършат някаква работа. А човешкият живот не е бил читан за нищо в тези трудни времена тогава. Затова Исус казва точно това в Матея 12 глава, 12 стихи. Неговите изцеления, които е направил, той е направил най-малко 7 изцеления, документирани в съботен ден, показва, че е добре да се лекува човек в този ден при нужда, когато се наложи. И дори по времето на смъртта на Исус, учениците продължават да празнуват този специален ден. Макар че живота им е голяма криза, както на нас е случило понякога, живота им е в криза, да ставаш пред някаква бариера, не знаеш на къде да мръднеш. Когато Исус е издъхнал на кръста, те са били отчаяни просто. Техният учител го няма вече. Тялото му обаче трябвало да бъде балсамирано. Но приятелите на Исус все още почиват на седмия ден. И в Лука 23 глава четем, а това беше денят на приготовлението и събота настъпваше. Приготвяха аромати и миро и в събота се почиваха, както повелява закона. А в първия ден на седмицата, четем вече 24 глава на Лука, първия ден на седмицата, сутринта рано, жените дойдоха на гроба, като носиха аромати, които бяха приготвили. Ето как сега накратко се развива този съдбовен уикенд, така да се каже. Той ясно ни показва кой ден е събота в Библията. Деня, който Библията нарича подготвителен ден, те се нарича едни с имена, само събота в юдейския народ има име, а петъка се нарича подготвителен ден. В този ден Исус умира. Жените подготвят аромати и миро, но те не успяват да го балсамират до края на деня. И в съботния ден Исус се почива в гроба, а неговите ученици се почиват, това число и жените. И те са негови ученички, разбира се, които трябва да свършат тази работа. На първия ден на седмицата, неделята, Исус възкръсва от мъртвите и тогава сутринта жените идват да помажат Исус. Мария Магдалена е една от тях. И както резюмираме този факт, може да кажем, че няма място за съмнение относно това кой ден от седмицата е бил събота по време на смъртта на Исус. Всички знаем кой е денят, в който той възкръсва от гроба. Това е неделята, денят след библейската събота. В събота Исус се е почивал в гроба. Той е бил в гробница, той се е почивал там. Да казваме, че смъртта представлява сън, така най-общо казвам с една дума. Един дълбок безсъзнателен сън. Сън, който не сънуваше. Сега продължаваме по-нататък. Исус казва в Матей 24 глава 20 стих: и се молете
да не се случи бягането и през зимата или в съботен ден. То за какво говори Исус? За бягство на учениците си от Йерусалим. Той предсказва, че през 70-та година след Христа, той не казва годината, но казва, че Йерусалим ще бъде унищожен. И наистина римляните го съсипват тогава. Той му казва, молете да не стане вашето бягане в съботен ден, защото не можеш да бягаш и да почиваш в този ден. Няма как да спазиш този ден за почивка, когато бягаш. Натварял си багажа, децата върху крилицата, за жена се притесняват, за себе си, ти не можеш да почиваш. И станало така, че този ден се е случил някъде, доколкото знам, средата на седмица. Не е бил в събота, деня, когато те се избягали от Йерусалим. Дали обаче апостолите не са променили този ден? Деяния на апостолите, четем на 17 глава, 1 стих. Пристигнаха в Солун, където имаше еврейска синагога. Тук виждам, че Исус не го е променил. Сега мислим, разсъждаваме за неговите ученици, начало с апостоли. Новозаветната църква наистина продължава да спазва Божия ден за почивка. Ето, например, този стих прочетохме, те отиват в Солун и по обичай се, Павел влезе при тях и 3 съботи наред разисква с тях от Писанието. Макар че някои може да твърдят, че апостол Павел е бил там само в събота, защото тогава са били евреите, но аргументите сочат нещо друго. Той не е отивал там заради евреите и тяхното богослужение в синагогата. Не е отивал само заради тях, а за да спазва и той да се покланя на Бога в съботен ден. 13 глава 42 стих четем: езичниците ги молиха да им се проповядват тези думи и следващата събота. И така другата събота апостола пак проповядва и тогава езичниците го молят да продължава. И следващата събота пак. На следващата събота събра почти целият град да чуе Божието Слово. Така че ако Павел е в синагогата в събота само защото евреите са там, той може да ги покани езичниците се срещнат заедно с него на следващия ден, примерно в неделя или в понеделник, но той не прави това. В книгата Деяния на апостолите са записани 84 срещи, които Павел е провел в събота, в седмия ден. Така че най-големият теолог на Евангелието, най-красноречивият говорител на Евангелието, апостол Павел, той е пазил събота според заповедта. Ако някога имало време, когато Божият народ се нуждае от почивка в събота, то това е сега. Защото днес, както казахме, ние сме много забързани, много стресирани, уморени физически. Познавате ли хора, които работят всеки ден без почивка? Познавате такива, нали? Много. Много такива, да. Всеки ден казва, за мен почивка няма. От неделя до неделя те работят. От събота до събота дори те работят. И не сега за малко деня да се почиват. Ние отчаяно се нуждаем от това напомняне на Бога, който ни създава за специалната цел, която има Той с нас. Той има и планове за живота ни, да бъдем щастливи. Както каза миналия път, помни закона, за да бъдеш добре, да бъде добре на тебе и на децата ти след тебе, т.е. на цялото семейство да бъде добре. И събота много ясно ни напомня за това, че не може да задоволим нашите собствени нужди чрез непрестанна, непрекъсната работа. Идва време, когато трябва да се почини и тялото ти, да се почини и умът ти дори, също така, от работа, която върши през седмицата, независимо каква е тя. За един може да е умствена работа, който преподава в учебно заведение, примерно. За друг може да бъде физическа работа, дори работа в градината, но твоето тяло се нуждае от почивка. Твоя мозък също. В Откровение 14 глава стих 12 четем: тук е нужно търпението на светиите, на тези, които пазят Божите заповеди и вярата в Исус. Това са 3 берега, 3 качества на верния Божий народ от последното време, което живее малко преди пришествието. Те имат търпение, те пазят Божите заповеди всички и имат вяра в Исус. Вяра, която устоява по-скоро и на изпитания и на предизвикателства. И така, пак ще припомня стиха, който няколко пъти вече четохме в предишните лекции, Йоан 14 глава стих 15. Това са думите на нашия Спасител: ако ме обичате, ще пазите моите заповеди. А какво гласеше една от тях, тази, която разглеждахме тази вечер?
помни съботния ден, за да го освещаваш. Така че би трябвало да от повечето от уважение, от любов към Исус Христос, който умря на кръста, ние да вземем решение да пазим неговата събота, неговия свят почивен ден. Защото същия този Исус, който не може да помним съботния ден, той протяга ръце към нас и тази вечер, тези ръце, които са приковани на Голгота, казахме, и пак ни призовава, като апелира към нас да го последваме. Няколко въпроса към края. Искаме ли да вървим по стъпките на Исус и апостолите, като си поканяме на Бога Създател всяка събота, седмия ден, за наше добро, за наше благословение, за физическа и духовна почивка, за физическа и умствена почивка? Бихме ли искали да кажем това на нашия Господ в молитва? Да му благодарим, че Той е промисъл в съботния ден, в който може да се отпочине, да се откъснем така малко от нашите грижи, от нашите проблеми. Ако желаете това да го направим, искате ли в края да приключим така с една кратка молитва и след това ще може да дискутираме. Ако имате някакви въпроси, може да направим така една кратка дискусия, както сме го правили често. Аз ще се помоля за всички нас, защото и аз и вие имаме нужда от молитва, от мъдрост и сила, за да можем да изпълним това хубаво решение, което ще вземем тази вечер евентуално. Господи, Татко наш небесен, много Ти благодарим за Твоя закон, който си дал за наше добро, за да живеем не в хаос, а да живеем в хармония помежду си. Благодарим, че си дал тази заповед, четвърта заповед за съботния ден, в която заповед ние да Те приемем и признаем като наш Създател, Творец, да може нашето тяло да се отпочива физически и умствено и да се радваме на време за общуване с Теб и Твоето Слово също. Много Ти моля, благослови ни така да стане пред Теб, макар и малко, и помни да вземем доброто решение, правилното решение, да пазим Твоята събота. Тази, която Ти си основал за наше добро, тази, която Ти си починал, за да дадеш пример. Моля, нека да отделим този ден не само за почивка на тялото ни, но и за общуване с Тебе, тъй като много пъти на нас не остава време за това. Моля Те, прости ни, благослови ни, подари добро здраве и духовно, физическо. Ти си обещал, че тези, които сте верни, Ти ще ги благославяш в това отношение. Ще им даваш здраве и сили и духовни и материални благословения. Моля Те, благослови всеки един от нас, които са тук, и тези, които отсъстват също така, благослови нашите семейства и с нас остани. В святото име на Исус Христос, нашия Спасител, Те молим и Ти благодарим. Амин.